Работата в болницата била скучна, работата в болницата била еднообразна, работата в болницата не дава развитие и така нататък. Ако ти си млад физиотерапевт или студент, който те първо ще завършва, или пък смяташ да подхванеш тази благородна професия, ще ти дам аргументи срещу това нещо. За мен една от нереализираните ми мечти е била да работя в болница. Така и не се случи това нещо. Професионалният ми път ме отведе в това да работя в балнео хотел първата година и след това продължих да си работя под формата, под която работя в момента. И в следващите няколко месеца вече ще продължим да работим под формата на амбулаторията ортофизио, която регистрираме с моята съпруга, доктор Гинка Кабакова Христова, като ортопед-травматолог. Но защо смятам, че работата в болница може да бъде интересна? Да, действително, рехабилитационният потенциал на различните пациенти може да е ограничен, понякога не може да се разгърнеш толкова много, но по друга страна, ако работиш в една голяма болница, имаш богатство да ходиш в различни отделения. Можеш да видиш неврохирургия, можеш да видиш ортопедия, можеш да видиш изгаряния, можеш да видиш всякакви неща. Тоест, ти не си закрепостен само към едно отделение, не си закрепостен в една амбулаторна среда. Може да видиш наистина тежки случаи, съответно имаш и удовлетворението, че на тези тежки случаи, ако ти си вършиш работата както трябва, реално не просто им облегчаваш състоянието, а можеш дори да подпомогнеш спасяването на техния живот. Защото ако един човек се залежи и получи пневмония и умре, в края на краищата лекар ли е виновен за това нещо? Ами не. Някой не си е свършил работата. Някой не е мобилизирал пациента. Така че работата в болницата първо, че е изключително важна, второ може да бъде направена интересна. Как да бъде направена интересна? Ами от теб, като специалист, като ти се заинтересуваш за нозологиите, с които ще се сблъскаш, като влизаш в стаята усмихнат, приветлив, с желание да даде всичко от себе си. Няма да забравя, работейки в този балнео хотел, няма да споменавам името, моите задачи бяха или няколко седмици да правя масажи през 10 минути, или да работя в електролечение, или пък да водя суха гимнастика или гимнастика в басейна. И наистина работата беше изключително еднообразна. За определен тип хора това беше перфектната работа. За мен това беше убийство. И как намирах начин да си правя тази работа по-интересна? Като новаторствах, като добавях нови неща, като обогатявах комплексите, като давах съвети на хората, като общувах с тях и така нататък. Срещах се с прекрасни хора, срещах се с хора, които нямат желание така да получават съвети, които бяха дошли по-скоро да си получат почивката и тъй насетне. Но работата в едно работно място, дали е скучна или интересна, преди всичко зависи от теб, както и от колектива, с който си обграден. Ако ти си обграден от един млад, енергичен колектив, който има желание да помогне и който има желание да се развива и взаимно се дърпате в стремежа си да правите различни неща, супер. Знам, че звучи секси, примерно да отидете да изкарате някакви такива курсове, методики, с които да оправяте кръстове, въртове и така нататък. Повярвайте ми, това ще ви омръзне. Всичко е до нагласата тук. Защото ако днес видиш 10 диренджмента или днес видиш 10 раздразнени медиални менискуса, в края на краищата еднообразието може да те преследва навсякъде. Зависимо от това, вече каква е твоята нагласа и каква е твоята психа. Има хора, които търсят ясната специализация, които се чувстват чудесно в това да правят едно и също нещо и да го правят добре. Има хора, които са по-свободни души и обичат разнообразието. Аз лично съм от този тип. И в края на краищата, за да ти е интересно, трябва да си вършиш работата, нали така? Какво може да правите вие в болницата, за да ви е по-интересно? Ами първо, мобилизирайте пациентите. Второ, давайте повече информация на близките. Огромен проблем, който аз забелязвам от болничните заведения, които така са в района, е, че доста често пациентите не са информирани. Тоест това, което може да направите е примерно да разработите някакви диплянки или някакви стандартизирани листове, които да може да раздадете, които да разясните за различните нозологии, да отговорите на техни въпроси, да обясните каква трябва да е хигиената на катетъра, да обясните защо е важно да се правят тези упражнения, да обясните, че терапията не винаги е нужно да е примерно цял час и интензивност, а може би по-малко и на често през деня е много по-добре.
да дадете някакви ориентировъчни срокове, в които определени неща да се случват. Нали? Просто да се подходи професионално към това нещо и това няма нужда някой да ни го казва. Това може да го направим ние. Ако аз някога имам възможност да работя в болница, общуването с пациента, общуването с близките са за мен еднакво важни неща. Защото колкото е по-зависим пациента от грижа, толкова по-важни са близките. Тяхното правилно разбиране на задачите, които трябва да бъдат решени, тяхната ангажираност със самия процес, а не мисленето, аз си плащам да се оправят и така нататък, ще дадат много по-добри резултати. И в края на краищата ще изгледат вас като специалисти. Следващата добра причина вие да работите в болницата, че вие ще имате контакт с лекари. Не само с нашите добри приятели и колеги от лекари по физикална рехабилитационна медицина, но също така и лекари с друга специалност. И в края на краищата вие като покажете интерес, като покажете желанието, като покажете, че постоянно търсите как да надградите вашите умения и начинът, по който да помогнете на тези хора, тези лекари ще го забележат това нещо. Имайте предвид, че лекарите също след тях има спектър. Има хора, които са прегорели, не им се занимава, седнали са на учебниците отпреди, карат го така по инерция. Но има млади колеги и по дух, има млади колеги по дух и по тяло, има колеги, които са млади по дух, които имат желание да се учат, имат желание да се променят, да новаторстват и търсят активна колаборация с всеки, който може да им помогне да дадат по-добри резултати. Така че работата в болницата би могла да ви даде възможност, ако в даден момент желаете да реализирате частна практика, вие да имате 5-10 специалиста, личен контакт с тях, които дори да са ви добри приятели, заради това, че се виждате, които да започнат да ви реферират хора, с които да работите във вашата индивидуална практика по здравни грижи, или пък ако имате повече интерес да правите домашни посещения и така нататък. Във всеки случай на едно място може да бъде интересно или скучно, преди всичко заради вашите нагласи. Ако вие сте окей, интересно вие, не виждате нужда за промяна, това е проблем. Ако на вас пък ви е скучно, отново е проблем. Но проблемът в повече случаи не е в самото работно място, защото работното място са тухли и колектив. Колективът не си го избираме, в смисъл избираме си, подписвайки договора, но това винаги може да се промени. Но как ние ще подходим в този колектив? Как ние ще подходим към това да си свършим професионално работата, към това да се образоваме и да отидем с желание при тези хора, които имат нужда от нашите грижи, от услуги, това зависи изцяло от нас. И повярвайте ми, ако сега сравнявайки с това, защото идват хора, които ги боли тук в кабинета, и аз им подобрявам качеството на живота. Кое според вас е по-важно? Някой да го боли по-малко рамото или кръста, който го боли от време на време, или пък да помогнем на майката или на бащата някой да преживее, да стане и да проходи. Всяко нещо е важно, всяко нещо ще ви даде възможност вие да израснете и да почувствате удовлетворение. Ако пък не може да намерите това удовлетворение, може би просто трябва да потърсите наистина друг вид умения. Но ви гарантирам, че работата в болницата за мен е най-важното, защото там се създава началото, там се създават правилните нагласи и очаквания и в пациента, и в близките. Ако едни пациенти излизат неинформирани, нераздвижени и с проблеми създадени в болницата, след това амбулаторното раздвижване или пък вече търсенето на по-високо специализирана услуга, да кажем, когато и амбулаторното раздвижване се е провалило, ще е по-малко ефективно. Така че болницата за мен е изключително важна. Вие сте изключително важни. Вашето желание да работите и да помагате там е наистина похвално и заслужава адмирации. И не е скучно според мен да се работи в болница и в даден момент, когато реализирам нещата, които искам да реализирам, аз бих работил в болница. Може би като доброволец, ако това е възможно по някакъв начин да се оформи, но бих го правил. И обмислям варианти, в които да го направя. Благодаря ви, че изгледахте това видеоклипче. Надявам се, че съм ви мотивирал да продължите да учите, да растете и да бъдете по-добри физиотерапевти, защото реално ние имаме нужда от такива хора. Последните 10 години нашата професия се променя само към хубаво. Аз виждам много добри неща, виждам много амбицирани хора. Продължавайте. Случват се нещата и единствените хора, които могат да направят тази професия по-добра, по-интересна и по-разпознаваема сме ние.
Благодаря ви, желая приятен ден и успех във всичко.